Днес започваме една тема, свързана с числови редове. Под числов ред ще разбираме следното нещо. Сума n от 0 до плюс безкрайност an, където an е някаква числова редица или може да го мислим като общия член на този числов ред. Разбира се, n е някакво естествено число. Слагам индекс 0, защото тук приемат стойност от 0. По това нещо да припомня, имах предвид числата 0, 1, 2 и така нататък. Ако искам да е от 1, ще напиша индекс 1. Добре, за да говорим за това какво означава един числов ред да бъде сходящ или разходящ, първо да напишем тази сума какво означава. Това означава да почнем a долен индекс 0 плюс a долен индекс 1 плюс a долен индекс 2 плюс a долен индекс 3 плюс a долен индекс 4, малко повече ще напишем. До 5 дайте. И така нататък. Сега какво означава тук така нататък? Какво означава да сумираме до безкрайност, кога това дава някакъв смислен резултат и въобще с какво работиме тук, защото сумата на числови редици, ако е крайна, вие сте виждали и в гимназията, занимавали сте се с аритметични прогреси, с геометрични прогреси и те все са били крайни и да сумираме крайен брой числа, окей. А сега какво означава да сумираме безкрайно много числа, ще трябва да въведем някаква конкретика, какво имаме предвид. Един от начините това да стане и ние по него ще се водим е да се дефинират така наречените частични суми. Най-общо казано, частична сума означава имаме този безкрайен числов ред. Сумираме първо само първия член, след това втория член. Първото го наричаме S0. След това, дайте да слагам тук цвят, първо сумираме S0. След това сумираме до втория член. Това ще го наричаме S1. След това сумираме до трети член. Това го наричаме S2. Ама всичките, нали, A0 плюс A1 плюс A2. След това сумираме първите 4. Това го наричаме S4 и така нататък. И ако тия числа S0, S1, S2, S3 като числова редица схождат към нещо смислено, с една дума имаме сходяща числова редица, ние ще наричаме ето този числов ред за сходящ. Напълно формално казано, частична сума означава SK, това да ви бъде сума n от 0 до k от AN, където k, така дефинираме SK, където k разбира се е някакво естествено число. Или S0, това ви е просто A0. S1, това ще ви бъде A0 плюс A1, защото тук сумата ще бъде до 1. S2, сумата тук ще бъде до 2. S2, това ще ви бъде A0 плюс A1 плюс A2 и така нататък. Ако тази редица S долен индекс K, K от 1 до безкрайност, е сходяща, то ето този числов ред е сходящ. Така го разбирам. Дори може да напишем, че ако S е равно на граница ако ни към безкрайност от SK, то S, дайте по-смислен начин, то тогава сума n от 0 до плюс безкрайност от AN, ние ще може да кажем, че това е граница, ако ни към безкрайност, от сума n от 0 до k от AN, което после ще ви бъде граница, ако ни към безкрайност до SK, и стига това нещо да е смислено, това ще кажем, че е равно на S. Добре, айде да видим някои, които може да ги сумираме. Като първа задача, дайте да видим, можем ли да намерим колко е сумата на n от 1 до плюс безкрайност на единица върху
n по n плюс 1. Сега обърнете внимание, тук съм написал n да започва от 0. Тук съм написал n да започва от 1. Това няма много голямо значение. Въпросът е, че сумираме до безкрайност. Не пише n равно на единица, защото тогава аз ще деля ето тук на 0. Добре, като първа задача искаме да видим тази сума на колко е равна. Където общия член AN, в случая това е 1 върху n по n плюс 1. Нали? И ми добре, какво ще бъде SK, частичната сума? SK, това да припомня, е сума n от 1, но не до безкрайност, а на местото на безкрайността да напиша k. И пак пише 1 върху n по n плюс 1. И ми добре, ако просто го разпиша, когато n е равно на единица, това е 1 върху 1 по 2, плюс, когато n е 2, това е 1 върху 2 по 3, плюс, когато n е 3, 1 върху 3 по 4, айде още един ще напише 1 върху 4 по 5, плюс така нататък. Когато n е равно на k без 1, това ще бъде 1 върху k минус 1 по k. И последното ще бъде, когато n е равно на k. Значи 1 върху k по k плюс 1. Добре. Сега това на какво ще стане равно? Ето тук като коментар, дайте да видим общия член. То е 1 върху k по k плюс 1. И вие това може да го представите като единица върху k плюс единица върху k плюс 1. Защо може да го представите така? И преведете по топ знаменател. Или можеше да си напишете тук константа А голямо и Б голямо и да видите кои са константите, че да имате ето това равенство за всяко k. И те са, съответно ще бъдат А голямо равно единица и Б голямо равно единица. Ако преведете по топ знаменател, k плюс 1, а тук само минус, не плюс, така, k плюс 1 минус k ще ви даде единица, така че така се разкрива. И ето това равенство, тук, горе, ако го пренеса долу, какво ще получим? 1 върху 1 по 2, това все едно ще ви бъде 1 върху 1 минус 1 втора. Плюс 1 втора минус 1 трета. Плюс 1 трета минус 1 четвърта. Плюс, ще продължа на нов ред. Тук къде съм, значи 1 четвърт минус 1 пета. Значи тук с плюс. Плюс така нататък. Предпоследното беше 1 върху k минус 1 по k. Значи ще стане в скобите 1 върху k минус 1 минус 1 върху k. И последното ще бъде единица върху k минус единица върху k плюс 1. Ако разкрия скобите, какво ще получи? Ще получи, че това е 1 минус 1 втора плюс 1 втора. Минус 1 трета плюс 1 трета. Минус 1 четвърт плюс 1 четвърт. Четвърт. Минус 1 пета. Плюс точки, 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 плюс 1 върху k минус 1, минус 1 върху k, плюс 1 върху k, минус 1 върху k без 1. И много неща се съкратят. 1 втора с 1 втора. 1 трета с 1 трета. 1 четвърт с 1 четвърт. 1 пета, ето тук в многоточието с следващия член. Единица върху k с единица върху k. 1 върху k минус 1, пак е тук в многоточието. И това, което ще остане, ще бъде 1 минус 1 върху k плюс 1. Какъв е извода? Извода е, че общата ви сума SK, общата ви частична сума, това се получи 1 минус 1 върху k плюс 1. И ако искате да си сумирате реда n от 1 до плюс безкрайност от 1 върху n по n плюс 1, това на практика ви е граница, ако ни към безкрайност, от сума n от 1 до k от 1 върху n по n плюс 1. Което де-факто е граница, както ни към безкрайност от SK.
Ние до сега се занимавахме СК да го опростим. То стана равен на този израз. И ми замествам. Това ще стане равно на граница, k към безкрайност, от 1 минус 1 върху k плюс 1. И като теглите тази граница, k към безкрайност, след това ще клони към безкрайност, 1 върху безкрайност 0, 1 минус 0, 1. Така че тази граница е равна на единица. Или тази безкрайна сума се сумира в едно и имате, че като извод този безкрайен числов ред е сходящ, при това сумата му е равна на единица. Някаква подобна задача да се упражните, значи за упражнение вижте сума n от 2 до плюс безкрайност от логаритъм от 1 минус 1 върху n на квадрат. Дали можете да я направите? Пак да и намерите сумата, в смисъл сумата на този безкрайен числов ред, на колко е равен. Тази като упражнение. Иначе, забележете нещо. Ето този го получихме чрез сходящ. Общия му член AN, това е единица върху n по n плюс 1. Това към колко клони, когато n клони към безкрайност? Ето това е с. Това става единица върху безкрайност, едно върху безкрайност, това е 0. Не е случайно, че общият член клони към 0. Общо взето, вие имате ето такова твърдение, което сега искам да ви го докажа. То е съществено. Значи, ако имате някакъв безкрайен числов ред, и той е сходящ, тая редицата от частичните му суми е сходяща числова редица, то общият член границата му е 0. Такова е твърдението. Значи, ако имате сходящ числов ред, общият член AN клони към 0, както ето тук. Получите, че този е сходящ, той е сходящ, защото го сумираме и е равен на единица. Общият член е нова по n плюс 1, като n пуснем да клони към безкрайност, клони към 0 и това не е случайно. Дайте да видим като доказателство това нещо, що е вярно. Казваме, нека реда n от 0 до плюс безкрайност от AN е сходящ. Тогава редицата от частичните суми SK, K от 0 до безкрайност, е сходяща числова редица. Така, нека нейната граница я кръстиме с S голямо. Значи S голямо да е тази граница. Дайте да видим нещо. На колко ще е равно SK минус SK без 1? По дефиниция SK това ви е сума n от 0 до k от AN, а тук ще ви бъде сума n от 0 до k без 1 до AN. Разбира се, за да има това смисъл, трябва k минус 1 да ви е по-голямо или равно на 0. Или разбира се, k трябва да ви е по-голямо или равно на 1 и k е естествено. Добре. Не имаме сума, т.е. k трябва да е по-голямо или равно на единица за тази сметка. Добре, ама това какво означава? Това означава, че вадиме от A0 плюс A1
плюс А2 до АК без 1 плюс АК, от това нещо искаме да извадим А0 плюс А1 до АК без 1. И ако го разпишем, това е А0 плюс А1 плюс А2 плюс АК без 1 плюс АК минус А0 минус А1 минус А2 минус точки минус АК без 1. И всичко се съкръщава. А0 се съкръщава с А0, А1 се съкръщава с А1, А2 се съкръщава с А2, АК без 1 се съкръщава с АК без 1. Единственото нещо, което остава е А долен индекс К. Какъв е извод? Извода, до който стигнахме, е, че СК минус СК без 1 е равно на АК. Значи, вижте какво получихме тук. Ние имаме, че тази редичка е сходяща. Ето тази редичка също е сходяща. Това е, защото самият числовец е сходящ. И ние имаме, че нашата редица на общия член АК, това дали пише индекс N или K не е толкова важно, но ние представихме като разлика на две сходящи числови редици. Значи тя е сходяща. Освен това, на това равенство сега може да отегнем граничен преход. Ако пресметнете колко е граница, както ни към безкрайност, отляво и отдясно, какво ще получим? Отдясно равенството ще пише после тази граница, както ни към плюс безкрайност, така. Дали пише К или няма значение. Просто К го правим, защото тук индекса е К на частичната сума. Добре. Граница от разлика, разлика от границата, стигат тия числови редици да са сходящи. Те са. Защо са сходящи? Защото този числов ред е сходящ, значи тази редица е сходяща. Тук, че индекса пише К-1, няма значение, като К клони към безкрайност и К-1 клони към безкрайност. Значи имате граница К клони към безкрайност от СК, минус граница К клони към безкрайност от СК без 1. И това ви е равно на тази граница К клони към безкрайност до АК. Добре, ама тази граница, както ни към безкрайност от СК, това ви е равно на S голямо. Съгласни ли сте, че това също е равно на S голямо? Притеснява ли ви, че тук пише К без 1? Де-факто редицата е една и съща. В единия случай, ако К започва от В единия случай К трябва да започва от единица, в другия случай ще да започва от 0. Просто за да са дефинирани S1, S1, S2, S3 и така нататък. Ако са с един и същи индекс, примерно започвате от 1, едното ще ви е S1, S2, S3, S4, S5, другото ще ви е S0, S1, S2, S3, S4, S5, но тъй като пише едно и също нещо, после едно сте извадили единия елемент от едната редица, те клонят към едно също нещо, клонят към S голямо. Значи ви имате, че S голямо минус S голямо, вие по тази граница. Както ни към безкрайност до АК. Като ги съкратите двете, получавате, че ето тази граница е равно на 0. И също може да кажете, че дали пише индекс N или K е след тая. По-лесно е с индекс N да работим, а не с тук индекс, просто този индекс K дойде, откъде дойде? Защото като сумираме ето тук частичната сума, тя как беше дефинирана? СК някъде да съм си го написал. СК какво е? Вижте как е. Ако тук сложа индекс N, аз сумирам N от 0 до N, няма да прави смисъл. Като аз съм си написал, че моят числов ред е N от 0 плюс безкрайност от AN, просто индекса на частичната сума трябва да бъде друг. Но дали ще получа граница АК, когато клони към безкрайност, или АН, когато клони към безкрайност, просто искам общия член да покажа, че клони към 0, което показахме и тук. Добре, от гледна точка на логиката, ако имате, че от А следва Б, също ще имате, ако това е истина, нали? Ако имате, че от А следва Б, вие ще имате, че от не Б ви следва не А. С това съгласни ли сте? Ако искате, може да си направите една таблица на истинност и да проверите, че тези двете са еквивалентни. Без значение А и Б, тези съждения дали
двете са лъжа, двете са истина, едното лъжа или едното истина. Така. И вижте ние какво получихме. Ние получихме, че реда n плюс безкрайността n, ако той е сходящ, значи съждението е този числов ред е сходящ. Тогава от тук следва, че общият член клони към 0. Значи, в нашия случай това е А голям, това е Б голям. Ако използваме долу, което съм написал, че от нея следва не А, какво ще следва? Какво е отрицанието на границата n клонящ към безкрайност а n да е равно на 0? Еми да не е 0. Значи, ако границата не е равна на 0, от тук какво ще следва? Еми ще следва отрицанието на ще следва, че реда не е сходящ. Или ние ще го пишеме не е сходящ или е разходящ. На английски термина за сходящ е convergent, а за разходящ е divergent. И вместо ред се казва series, нали, сходящ числов ред, convergent series и ако е разходящ, divergent series. Добре. Това е силно в момента, защото ако някой ни даде числов ред и общия му член ни клони към 0, директно може да кажем, че той е разходящ. Значи това може да се го мислите като първо нещо, като някой ви даде някакъв ред или пита сходящ или не, или което да проверите. Общия член клони към 0. Не може обаче, ето тук, да обърнете стрелката. Обърнете внимание, това не е вярно. Има примери за редове, чието член клони към 0, обаче не са сходящи. Например, това ви е хармоничния ред. Сега ще покажа един друг ред, за който веднага ще може да се пресметнем. Значи това сега е като втора задача. Да разгледаме сума n от 1 до плюс безкрайност от единица върху корен n. Сега аз не искам този да го пресметна, аз искам да се изследва за сходимост. Сега дума да се определи дали е сходящ или е разходящ. Каква ще му бъде на този ред частичната сума? Какво ще бъде СК? И това пак напомням, не започвам от 0, защото ще имам единица върху корен от 0, ще деля на 0 и не е смислено това нещо да го сумирам. Значи това ще бъде n от 1 до k, 1 върху корен от n. Или това е 1 върху корен от 1, плюс 1 върху корен от 2, плюс 1 върху корен от 3, плюс така нататък, 1 върху корен от k. Защото на последно място n ще го заместа с k. Имам k на брой събираеми. Добре, ама най-малката дроп от всичките е 1 върху корен от k. И сега, това мога да кажа, че е по-голямо или равно. 1 винаги ще бъде по-голямо или равно 1 върху корен от k. 1 върху корен от 2 винаги ще е по-голямо или равно 1 върху корен от k. Въобще всичките мога да ги оценя отдолу с 1 върху корен от k, защото най-малката дроп от всичките събираеми. Добре, на всичките събираеми са k на брой. Нали, защото започвам от 1 до k, значи k на брой събираеми. Всичките са равни на единица върху корен от k, значи това е k върху корен от k. Значи, нека тук да напиша, че са k на брой, след това някой да не се чуди. Разбира се, k е естествено число в случая. И k върху корен от k, това си е просто корен от k. Значи какъв е извод, който получим? Изводът е, че SK, частичната сума до индекс k, е винаги по-голяма или равна на корен от k. И ако тегля граничен преход в момента, ако кажа колко е граница k клони към безкрайност от SK, това ще бъде по-голямо или равно на граница k клони към безкрайност от корен от k. Добре, ама когато k клони към безкрайност и корен от k клони към безкрайност. Значи от тук следва, тъй като частичната сума, тя просто може да я направим колкото си искаме голяма, значи просто тази граница е плюс безкрайност. От тук следва, че нашия числов ред е разходящ. Значи тук следва, че сума
n от 1 до плюс безкрайност от 1 върху корен n е разходяща. Въпреки че единица върху корен n клони към 0, когато n клони към безкрайност. Ето ви точно контакт пример на въпроса, можем ли да обърнем ето тук тази стрелка. Не можем. Какъв е контакт пример? Ими този числов ред. Общия му член единица върху корен от n клони към 0, а самия ред е разходящ. Тук ще го показвам. Така. Добре. Искам сега да разгледаме един клас от числови редове, които винаги може да кажем дали са сходящи или разходящи. Това е, мисля, че като трета задача спада. Да, като трета задача. Това е сума n от 0 до плюс безкрайност от q на n, където ще поискам модул q за тази задача да е по-малко от единица. След това ще разглеждаме случаите, когато q е равно на 1, когато q е равно на минус 1 и когато модул q е по-голямо от единица. Значи това са някакви edge кейсове в момента. Аз искам да видя, когато числото q по модул е по-малко от единица, какво се случва с ето този безкрайен числов ред. Обръщам внимание, че тук n го пише да е равно на 0. Това е съществено. Добре, на този ред искам да го сумирам. В смисъл да кажа колко му е сумата. Ще може точно да му я кажем. Общо взето това е една безкрайна геометрична прогресия. И искаме да я сумираме. И нейната частична сума, значи ако аз сумирам от 0 до k, q на n, това е все едно q на нулева плюс q на първа плюс q на втора плюс q на трета до q на k. Или това е 1 плюс q плюс q на квадрат плюс q на трета плюс точки плюс q на k плюс първа. Помните ли плюс q на k? Помните ли това как се сумира? Това беше формулата за крайна геометрична прогресия, за сумата. Помните ли как беше? Айде да се изведем. Айде пълно А голямо, това да бъде 1 плюс q на квадрат плюс q на трета до q на k. Какво ще бъде равно q по А голямо? Това ще стане q плюс q на квадрат плюс q на трета плюс q на четвърта плюс q на k плюс първа. Айде сега от q по А да извадим А. Значи имаме q плюс q на квадрат плюс q на трета плюс точки плюс q на k плюс q на k плюс първа. От това нещо вадиме 1 плюс q на квадрат плюс q на трета до q на k. Ако разкрия скобите, това ще стане q плюс q на квадрат плюс q на трета плюс точки плюс q на k плюс q на k плюс първа и почвам да вадя. Минус 1, минус q на квадрат, минус q на трета, минус до q на k. И много неща ще се съкратят. Q ще се съкрати с q на квадрат с q на квадрат, q на трета с q на трета, q на k с q на k, точките с точките, а тук е k плюс първо между другото. И какво ще остане? Какъв е извод? Значи това, което получихме от сметката е, че ако сложа А пред скоби, Q минус 1 по А е равно на Q на K плюс първа минус 1. Мога ли да кажа в момента, че А ми е равно на Q на K плюс първа минус 1 върху Q минус 1? Мога, защото по модул Q е по-малко от 1, тук е Q е различно от 1. Няма как да е единица, значи тук мога да разделя. Значи ето това е сумата. И аз това искам да заместя. Разбира се, аз мога, ако умножа горе с минус 1,
и долу с минус 1. Съответно това минус 1 и това минус 1 ще се съкрати. Ще мога да напиша сумата А като 1 минус Q на K плюс 1 върху 1 минус Q. Ето така. Изведохме си. И това нещо аз искам да го заместя ето тук. Ето тук, в СК. Значи, какъв е извод? Изводът е, че СК де-факто на нашия ред е 1 минус Q на K плюс 1 върху 1 минус Q. На колко ще е равно граница, когато K е към безкрайност от СК? Границата ще дойде е тук. И ако Q по модул е по-малко от единица, тогава ето това нещо ще клони към 0. Значи това ще ви стане 1 минус тази граница. Граница ще дойде ето тук. Това нещо е равно на 0. Това е вярно, защото Q по модул е по-малко от 1. Или това ще ви стане 1 върху 1 минус Q. Ама самата сума n от 0 до плюс безкрайност от Q на n-та, това ви беше граница. Как клони към безкрайност от СК, или по-ще напиша, че това е 1 върху 1 минус Q. И ето това ви е формулата. Има две важни неща при нея. За тази формула. Едното важно нещо, на което човек трябва да обърне внимание, е, че тук сумата е от 0. Другото важно нещо, което трябва да се обърне внимание, е, че ето това равенство е вярно, когато Q по модул е по-малко от 1. Тогава е вярно. За да може да кажем, че ето това нещо ето тук клони към 0. Иначе няма да е вярно. Ако пълно беше 2, ще стане безкрайност. Така че тази формула я имаме в тия случаи. Така. Добре. Какво ще се случи, ако Q е равно на 1? В този edge case. Значи в този edge case вие ще имате, че сума е от 0 до плюс безкрайност от конента. Това ще ви е сума n от 0 до плюс безкрайност от 1 на n. Ама без значение n на колко е равно, 1 на n си е просто 1. Значи вие имате n от 0 до плюс безкрайност, сумирате единица. Добре, колко ще е частичната сума на това нещо? Ако сумирам до k, значи сума n от 0 до k от единица, това ще е просто 1 плюс 1 плюс 1 така нататък. И тъй като почвате от 0, k плюс 1 единица. Значи това ви е k плюс 1. Вие ако теглите граница, k клони към безкрайност от SK, това ви е плюс безкрайност, този е възходящ. Друг начин да го видите е, че общия член AN, той ви е просто равен на 1 за всяко n естествено. Значи числата редица AN, тя ви е просто 1, 1, 1, 1, 1, за винаги 1. Винаги 1. И граница n към безкрайност n на тази числова редица е просто 1. Ма това не е 0. От твърдението, което ние имаме, този че е възходящ. Може и така. И по двата начина става. Окей, значи когато Q е единица, сума от безкрайната геометрична прогресия е възходяща, защото сумирате само едно. Имате редицата 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 не става. Какво правим, ако Q е минус 1? Тогава имаме, че сума n от 0 до плюс безкрайност от конента, това ви е сума n от 0 до плюс безкрайност от минус 1 нет. Стигнахме до нещо интересно. Хайде да го кръстиме това нещо да е равно на А. Значи А да ви бъде 1 минус 1 плюс 1 минус 1 плюс 1 минус 1 и искате да го сумирате. Ако сте гледали в YouTube, има някакви клипчета, в които ви казват хубаво, да е това да е А, значи разгледайте какво е 1 минус А. Значи това ще бъде 1 минус скоба, 1 минус 1 плюс 1 минус 1 плюс 1 минус 1 и така нататък. Разкривате му скобите. Значи като разкривате скобите, това ще е 1 минус 1
минус минус, значи плюс 1, минус 1, плюс 1, минус 1 и многоточие. Но това е само това. Така? Така? Да, допишете си, че нещо бързам. Успяйте да запишете. Значи, вижте какво тъмно да ви говоря. Гледаме случая, когато това е равно минус единица. Значи тази сума n от 0 плюс безкрайност кун n е сума n от 0 плюс безкрайност минус 1 n. И ви казвам, в интернет, в YouTube има клипчета, в които ви дефинират А като това нещо, или 1 минус А, ще ви е 1 минус това нещо. Разкривате скобите, па то се получи същото. Значи ще имате, че 1 минус А ви е равно на А. Значи 1 ви е равно на 2 пъти А, значи А на втора. Ако приемете това равенство, ще мога да ми докажете с странни сумирания, че сумата на числата от 1, 2, 3, 4, 5 и така нататък, всичките интеджери е минус 1,12. Мога да го направите някъде в интернет. Сега това са пълни глупости. По начина, по който ние си дефинираме какво да сумираме. Ако вие сумирате К от 1 на плюс безкрайност, общ индекс К, или това да ви е сумата на всичките, айде тук да не е К, да е N, на всичките интеджери. Пълня да получите нещо отрицателно, но общия член е СК, той ви е сума N от 1 до К. До N, това ще бъде 1 плюс 2 плюс 3 плюс така нататък до К. Това много добре сме си извеждали, че ви е К по К плюс 1 върху 2, или вие К на квадрат върху 2 плюс К върху 2. Това нещо клони към безкрайност, когато К клони към безкрайност. Този е разходящ. Очевидно. Друга причина да е разходящ, че общия член N клони към безкрайност, когато клони към безкрайност. Което не е 0. Значи пак. Тук се вече това е разходящ. Какво правим с тоя? Това сумиране, дет направих тук, не е вярно. Просто това не е окей. Що не е окей? Сега ще опитам да ви обясна. Разглеждаме тази сума. Минус 1 на n. Вземем отново до плюс безкрайност. Каква ще бъде частичната сума? Какво ще бъде СК? СК това ви е сума n от 0 до k минус 1 на k. S0 ще ви бъде 1. S1 какво ще бъде? Това ще бъде 1 минус 1 или 0. S2 какво ще бъде? Това ще бъде 1 минус 1 плюс 1, значи 1. S3 какво ще бъде? Това ще бъде 1 минус 1 плюс 1 минус 1. Това ще е 0. Въобще, частичните суми ще изглеждат по този начин. Ако пуснете n от 0 до безкрайност, това ще е просто редичката 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0 и така нататък. За четните индекси, ако n е равно на 2 пъти k, Sn ще ви бъде равно на единица, а за нечетните индекси Sn ще ви бъде равно на 0. Значи нечетните са 0, четните са единица. Така сме го направили. Тази числова редица, тя не е сходяща, тя е разходяща. Тъй като има две точки на скъстяване. Ама щом не е сходяща, е разходяща. От тук следва, че ето този ред е разходяща. Опитайте се да видите, ако по модул K е по-голям от единица, какво се случва, какво прави. Разгледайте си първо случая K по-голямо от 1, след Q по-голямо от 1 и Q по-малко от минуса.
да видите какво се случва с сума n отново до плюс безкрайност от Q на n. Да си покажете, че действително и тогава е възходящ. Единствените стойности, за които получавате възходящ е, когато по модул K е по-малко от 1. Добре, само една задачка направим и правим почивка. Не знам като какво се води вече. Четвърта задача. Ето вече правим сметки. Да, значи като четвърта задача искам да видя какво се случва, когато Q е равно на една втора. Или да имате сума n отново до плюс безкрайност от една втора цялото на n. Или това в случая ви е 1 плюс една втора плюс една четвърт плюс една осма и така нататък. Това е пак един много интересен и общоизвестен виц. Влизат ви безкрайно на брой математици в един бар. Първият си поръчва една бира, вторият си поръчва половин бира, третият си поръчва една четвърт бира, четвъртия една осма и така нататък. И бармана им сипва две бири и им казва да се оправят, нали, да си ги разделят, както те намерят за добре. Защо безкрайен брой? Защото тук е безкрайност. Сумата ми е от 0 и може да използваме формулата, която ви изведох. Една втора по модул ви е по-малко от единица. Значи тази сума ще ви бъде 1 върху 1 минус една втора. Или 1 върху една втора, или точно 2. Както ви казах, 2 бири. Сега тия безкрайен брой математици да си ги разделят както искат. Така. Добре, в следващия час ще ви покажа и още малко примери как да сумираме безкрайна геометрична прогресия и ще видим и малко други задачки, за сега да си починем.